Но не трябва да забравяме, че законът е общ. Значи той не може да обхване колкото и да е добър, колкото и да е синхронизиран с европейските директиви, той не може да обхване всички частни случаи в дадена област в бизнеса, както в момента е при нас. Но за това се създават наредби към този закон, които могат да уредят такива частни случаи. Добре. И аз мисля, че точно тази наредба 8, която в момента се работи в Министерството, би могла да промени този факт. Устройството и организацията на работата в аптеките, ще уреди този въпрос. Добра новина ли съобщавате? Българския фармацевтичен съюз да е в контакт с всички държавни институции по всички съществуващи проблеми. Има доброто желание от двете страни. Но е факт, че в момента фармацевтите се принуждават от закона да продават неотделни блистери, защото закона влезе в сила там, не знам кой е април. От 13 април, да. Госпожо Каназирева, ви имате ли някакво предложение, което сега дадете на всичките тези институции, които ще участват в изготвянето на тази наредба, за да улесните пациентите, за чието права се грижите? Ние сме твърдо за въвеждането на един такъв гратисен период, който да позволи едно внимателно проучване на възможностите за въвеждане на процедура, която да регламентира именно тази материя и да направи възможно както спазването на едно високо качество на лекарствените продукти от една страна, така и да налага ограничения върху една много обезправена част от населението. Ами, за съжаление, така. И аз така бих да кажа, се изразила. Че, пак да кажа, че чудесно на наистина унижените, оскърбените, които... Много е хубаво да се... държавата да се грижи за качеството на лекарствата, които се продават в аптеките. Това е чудесно. Това е абсолютно задължително. Обаче държавата трябва да помисли и за това, че наистина българите живеят от месец за месец. Трябва да се има предвид... От аванс на заплата по-точно, не от месец на месец. Значи, добре, от аванс на българина не се ликува. Нещата в европейските страни са по-различни, защото сумата за лекарствените средства по лекарско предписание обикновено се поемат 100% от здравната каса. Да, значи тук също няма проблем. Тук лекарствените продукти, които се отпущат чрез здравната те каса... Те се поемат, но аз говоря, например, за... Не, не се поемат. Те се поемат много малка част. Но при тях също става отпущане само в цели опаковки. По здравната каса също не можем да отпущаме на блистери. Само искам да попитам за масовия аналгин. Силно ме заболява глава. Искам да чуя да си взема аналгин. Ето и ампулката. И в един момент се оказва, че трябва да си купя цялото блистерче. 10 ли са колко са? 10. Не мога да си купя една, както до сега. Колко съм си купувала аналгин? Една ампула е 98 стотинки. Да. И това разбирате ли, че за един пенсионер? 10 са 980, което това ни нещо, посилно за едно и потребно на един пенсионер, това е много. Много пари са. Не само на пенсионер, и на други... И наистина, това, което казвате, на посилно и непотребно. Добре, кога горе-долу може да има някакъв резултат и промяна? Кога се очаква тази наредба да бъде регламентирана, за да може пак да говорим за хората, които днес, утре, други ден ще си купуват лекарства? В момента си работи, има комисия по изработването на наредба 8. В тази комисия също се коментира този проблем и се търси срокове, начин за решаване. Наредбата трябва да излезе до 3 месеца след публикуването. А в тези 3 месеца какво правят хората? В тези 3 месеца просто трябва да има някакви компромиси. От страна на аптекарите? Значи всички, от всички страни също трябва да има някакъв некомпромис, но самите пациенти трябва да знаят, че опаковките гарантират тяхното качествено лечение. Това е така. Те ние трябва да се заблуждават, че с 3 таблетки могат да се изликуват. Значи невъзможно е, както много често идват, искам 2 аналгинчета. Това не може в никакъв случай да се отпусне. Но това са морала, лекарства, да, които не са с рецепта все. Няма значение. На всяка опаковка има срок на годност, има партиден. Представете си, че в момента се блокира партида. И той има отрязани 2 таблетки.
няма нито партидата, няма нито срока на годност. Как да знае дали какво този е аналогин всъщност? Не е блокиране. Много това сте не права. Е в интерес на пациента. Ние вече нали? Говорим да се преборим поне за закупуване да, на блистери, на а не на, отделни на отделните. Това, което всъщност казахте и което може би задоволява пациентските организации, е, че в тези 3 месеца да правим компромиси. Здравното министерство да направи компромиси и тези 3 месеца аптеките да не бъдат глобявани с 3000 лева, каквато е глобата, ако продават разфасовани лекарствата. Нали? За такъв компромис говорим. Но, звучи да. Добре. Добре. Не би трябвало да се налагат компромиси при спазването на закон. В тези 3 месеца, докато нашите управляващи и всички заинтересовани страни правят всичко възможно, за да избягват такива ситуации. Добре. Може би трябваше наистина някакъв гратисен период или поне хората да бъдат да. Предупредени по някакъв начин, фармацевтите значи, да бъдат предупредени. Принцип... Малко дойде рязко да, информация рязко, за всички. По принцип никога не е било разрешено да се отпущат да. Лекарствените продукти сега просто с нарешена вторична опаковка. Да. Разбирам, трябва да приключваме. Аз мисля, че дадохме яснота за това какво трябва да прати фармацевтите и пациентите в следващите 3 месеца, докато започне да действа тази наредба, която вече трябва да изпълняват. Разговорите при нас продължават.